Значит. Прекрасно е, че сме заедно. Избраните да празнуват празника на нашия град още тази вечер. Живейте вие, българи, от Бога надарени. Свещеният български език и неговите кодове ни даряват безкрайно богатство и едно от вселенските дарове и очарование на нашата душа е дарбата на пътя ни, светлината и дара на душата ни. Дарбата на българина. Винаги ме възхищавала. Мислила съм си, че дори за това съм се избрала България. Заради дарбите и силата, заради корена на ненадминатия българин и неговата душа. След толкова стъпки в пътя си по земята в този живот, успях за пореден път да усетя нещо, което отдавна не ми се беше случвало. Когато говорим за Нанис, не винаги си представяме перлена огърлица, но в моето съзнание излиза топлината на усещането, че сякаш всички знаем думите, а някои умеят така да ги подреждат, така да ги накарат да се обичат и да се прегръщат, че сякаш говорят нов език. Тази вечер вие ще усетите и ще бъдете осенени и прегърнати от тези думи, които Борислава Бонева прави по изумителен, божествено прекрасен начин с нейната светеща българска душа. Цветно, нежно, загадъчно и светло. И корицата на Тошко Стефанов. Благодарим! Колко прекрасно е да искаме да живеем цветно. Колко прекрасно е да искаме да мислим цветно. Защото тогава животът ще бъде най-големия подарък, който ние подаряваме на личния си път. Този уникален наш път, който никой друг няма да извърви. Благодаря на Бог, на съдбата, на Георги Янев, че аз влизам в пътеката, в светлата пътека на Борислава Бонева. Чувствам се избрана. И се надявам, че това не ви кара да смятате, че се надценявам. Думите, които тази вечер аз ще имам честа да ви прочета, са нещо, което не ми се е случвало. И това е прекрасно. Българско, силно, истинско, докосващо. Няма нещо, което обичам в живота си и за него да не е писано. И сега да кажа, тук има големи поети на Стара Загора. Обичам ги. Много съм щастлива, че те не приличат на някои от българските поети, които сега са по върховете, по медиите, навсякъде. Но техните любовни стихотворения започват с думички като «Ти си моята супа топчета» и завършват с думички като «Аз съм стомахът на твоята язва». Благодаря на Бог, че не такива книги Стара Загора дарява на читателите си. Благодаря на Бог, че сме заедно. Таню Клисуров, Даки Стоев, всички вие, които всъщност давате тази прекрасна енергия на тази вечер, изтопляте изумяващата и възхитителна душа на Борислава. Когато правихме представянето на книгата в Опан, аз не познавах момичето, само знаех, че когато я видя, ще разтворя ръцете си и ще й кажа колко безкрайно я обичам, без да я познавам. Нали знаете, че сродните души се разпознават? Няма нужда да си казват «Здравей, аз съм Диана». И така, нещо, което моята думичка «Обичам те» е накарало Борислава да седне над белия лист след представянето в село Опан. С цялото ми преклонение и благодарност пред кмета на това селище. Голям, светъл българин. Благодаря. Походът на думите. Да те намери думи на приятел, да те издигне на високото едно. Обичам те. Когато нямаш сили за щастието, на изгубена вълна душата ти е заприличала, да те погали на звуците бризът, толкова кратка, колкото един миг и един дъх, толкова сладки, когато влизат с теб
като в дом и те изпълват от ръб до ръб. Да те взривят задъханите срички отвътре цялата, а ти да засияеш като слънце, да ги прегърнеш. Тези мънички спасители, търкулнали се като златни зрънца по най-дивите пътеки на деня. През всеки кръстопът да те превеждат смело, да пулсират в основата на дланта по вените, от светлината в тях посока взели и да те връщат осмислена в света. Последвай ме, когато пролетта се случва в най-лудия цъфтеж на дърветата и в очите им изгревът избухва, а времето е още до коленете ни. Тръгни след мен, след слънчевата сянка, в най-розовото на облаците, отвъд съня, за да продължат стъпките на шарките им, прекосяващи като вени деня. Бъди с мен в началото на тишината, където вятърът предизвиква дъжд от цвят, за да се облегне на раменете на светлината, за да повдигне на пръсти към големия свят, а ние да не усещаме земята, защото напролет всички птици пеят, защото напролет се случваме внезапно под цъфнали череши с аромат на една любов, превзела сърцата ни. Енигма в сряда сутрин. Ти нямаш много, само поглед, в който мъжа по желание е удавник. Една усмивка, в която може и най-жестоките си рани да забрави. Ти нямаш много, само две ръце, които на криле приличат, и Господи, безкрайното сърце пред него, боговете коленичат. Ти нямаш много, никак даже. Челото ти е само кръстопът на бури и няма как по-точно да го кажа. Ти си любов. Чуваш ли? Задавай ми въпроси всякакви. Сподели ми мислите си, тишината си, за да мога да те познае навсякъде и само с теб да деля свободата си. Говори ми незначителни неща, говори ми за звезди и полети, как се будиш в три през нощта, за да ме гледаш как спя, и пролете. Разказвай ми как тревата расте и една звезда по-голяма душата ти. Попитай ме сега на къде. Ако внезапно пусна ръката ти, прошепни ми, че черешите са цъфнали и е време да тръгнем на някъде. Целуни ме на кръстопът помръкнало, когато съм лоша и всякаква. Напиши ми бележчица глупава, пълна с някакви многоточия, за да помня, че само ми се е струвало, как нашия миг сме просрочили. С дъха си после разкажи ми приказка, за да повярвам, че всичко е истинско. Хайде да заминем за Париж. Или просто за някъде. Ако до мене вървиш, аз мога да бъда всякаква. Да заминем, да спре да боли в обятията на вятъра, в тишината и когато вали да се римувам със щастие. Само аз и ти, отвъд всички понятия, където любовта ни звучи като превод на лятото. Хайде да си измислим пътуване. Без багаж, без билет, без дата за връщане. Извън времето да съществуваме в един усмихнат куплет, да се обичаме, да се прегръщаме, да бъдем само пулс и сърце, всичко под небето да е същото, същото само, само ние. Не. По непознати тесни улички да се гоним, внезапно да завали, да изглеждаме млади и глупави, истинските аз и ти. Искаш ли? Любов и череши. Черешите не се купува глупак с глупак. Черешите е любов. Или отглеждаш, или я крадеш. Захари Карабашлиев.
Ела да си откраднам две шепи череши и да нахраним с тях душите си, а после, от прозореца на две сени, да прикоткаме небето в очите си и облаците да замереме пред смях с черешовите кукички. А после да се гушнат между тях след черешовите наши думички. Какво ще кажеш да се отгледаме една череша дива и под нея да се гледаме заситени с любов щастлива? Ела, ела да усмихнем дъжда и да едем череши, докато пада тихо нощта и вятърът реши русалковите коси на дърветата и се търгува смехът му между паветата. Ела да празнуваме небето и да изтечем през пръстите на ръцете му. Да събудим капчука, да знае, че тука птиците влизат без да почукат. Ела, да си поделим последните трохички от щастието, което сме си умесили самички. Ела да си направим нощ дългопашата и да заселим с нея очите на тревата, докато сънува как пораства до луната. Ела да си шепнем тихичко думички, меки и завъртяни, същински черешови кукички, и да замерим с тях дъжда и зад пердето, а от тях да поникват звезди в небето. В лявото ти око блести звезда и моят свят отразява. В измерението на любовта погледът ти тишината прекосява и търкува в мен луната. От галактики, далечни и незрими, се рони времето в нас и ни назовава с името на най-дългопашатия си час. От сблъсъка на две вселени в атомите светлина разпиляват се телата тленни, за да останем само по душа. И повярвай ми, една звезда в лявото ти око се усмихва. От незапомнени времена там, като от дома аз притихвам. Невъзможно е да се пропуснем, няма как да се разминем, когато луната дръпне спусъка и през нас нейният шепот премине. Като фантомна болка причиняват думите на смисъла и той изтича колкото толкова, пропада в капани измислени, за да скрият липсите. А ние живеем измислени на края на едно многоточие и се крием от фантомните истини, сякаш себе си сме отсрочили. Сякаш за някаква друга приказка сме купили билет еднопосочен. Само отсъствието е истинско и наяве си липсваме. Клопка. Тази нощ в капана на съня ми падна мигла от очите ти. В твоя сън се хвана дъхът ми и висяха на косъм душите ми, а на рамото ти косите ми изплитаха въжета за луната да продължи от съня по-нататък и в тъмното да намеря ръката ти. В съня си бях щастлива. На полет разстояние от тебе крехко и чупливо беше времето завързало дъха си в мене. В най-рехавата тишина завръщах всичките си мисли, взривяваше ме светлина в най-острото на смисъла, в съня си бях изгонена от рая, но посоките ми водеха към теб. А ти заспиваше и без да знаеш, небе ми ставаха твоите ръце. В съня си се усмихваше и всичко бе само дишане и полет. В мрака светеше едно обичане. Случваше се тихо, като пролет. В едно щастливо отклонение от съня ни по-нагоре, на ръба
на моето стихотворение. Пътувам навътре от себе си в посока обратна на разума, все по-близо до тебе и историята ни неразказана. В абстрактността на времето размиват се всички граници, ако ми гъта риск, поемам го. Отвръщам се на изписана страница. В основата на дланта ми топти предчувствие, взривоопасно и по спиралата на кръвта ми пълзи мисълта, че няма страшно. Небето ми олеква с вървенето и тишината става мека от обичане. Всичко има точно обяснение и нищо вече на страх не прилича. Пътувам оттатък думите. Смътно си спомням, че била съм без теб. Прекрачвам звезда аз, просто смъртната, и падам в твоите ръце. Ти, аз и дъждът. Не чуваш ли? Дъждът вали. В нощта отново ни сънуват такива, каквито не сме били. Небето пак на покрив се преструва. И островръхи часът му ревнив, единственият час, в който си струва дъждът с нас да е щастлив. И пада в душите право и помежду ни от любов. Дъждът, по принцип, нощем става едно отделно същество. Не чуваш ли? Дъждът мечтае. И рони се в пръски тишина, за да можем да се разпознаем в едно от всичките му имена. Дъждът ще пропътува времето от тук до следващия изгрев розов, в който дъх ще си поемем и ще се случи невъзможното, забравил всичките си имена. Ще бъде днешното разпятие и над допрените ни рамена. Ще би внезапното щастие. В локвите усмивки ще брои, ще отразяват света на душите ни, ръцете ни ще укрили, ще ни припознае в очите си. Дъждът ще бъде мишката незрима, ще ни държи в единствения миг, в който ще си струва да ни има две многоточия в дъждовен стих. Брилянтни думи. Благодаря. Много те обичам, дете. Много. Ти накара душата ми да свети по-силно, защото истината на българските дарби продължава. И това никой няма да може да го пререже от корен, въпреки големите старания. Глухарчета сънувам, когато ми се плаче. Стискам в дланта си една звезда сираче, която по раменете на съня да повдигна и с нея в изгрева да пристигна. От болката отлитам като глухарче и си пръскам в тишината мислите. Човешко е сърцето ми, макар че все си търси във високото смисъла. Оглеждам се в дълбоките очи на вятър и прекусявам себе си като земя небивала. Забива се в петата ми някакво остро щастие да ми напомни колко много ми е отивало. С една въздишка пролетна да преливам тихо в черешов цвят и полет на глухарче. А после да пиша в стиховете си как глухарчетата никога не плача. Ах, Боже, кръглите луни и всичките им пълнолуния населиха ми тъмните очи с 1000 мисли очудени, с 300 дяволи вързани в 9 живота на котка дива и в зениците и на пръсти по пълнолуние да съм щастлива. Ъгълът на допустимото ми отклонение.
почти автобиографично. Да си спомним понякога, коя мога да съм. Да позволявам на сърцето да прескочи удар, да правя ангели в снега, дори когато няма сняг. Да лежа в тревата, да ставам до късно, за да поглеждам звездите, да виждам лицето на мама в луната, да гоня пеперуди, да пиша за това, което боли, да премълчавам гнева си, да чета много и да пиша бележки в полето, да предпочитам любимите си детски книги, да се разхождам с кучето по малките улички, да правя снимки, спомени, да бере глухарчета, да се усмихвам, да вярвам, да бъда приятел, да бъда човек, да дишам дълбоко, да приемам болката като част от себе си, да я превръщам в сила, да не крия недостатъците си, да отида в Париж, да се връщам вкъщи, да танцувам в дъжда, да пея под душа, да обичам, да не съжалявам за неща и вещи, да напиша истинско писмо, да го изпратя, да подаря цветя, да си спомня коя съм. Баща ми, ето го. Аплодисменти, моля. Гласът на татко отключва в мен най-детските ми чувства. А той търкаля ден след ден, пчеларството развива до изкуство. Царевица сее и коси тревата, пъди кучето, откъсва джанка, все по-възлеста става ръката му. И много ми се иска да съм малка. Очите на татко все по-често търся. И виждам как омекват строгите черти. Аз не мога да се отърся от тежеста на премълчаните сълзи. Усмивката си татко крие, но неуспешно. Усещам я, дори да съм далече и бързам да се върна, спешно е, че многото вода изтече. А татко сутрин с розите говори, уж мимоходом, уж на шега, и може дълго с мен да спори за дребни някакви неща, но аз не искам. Искам само да гледам как коси тревата и пари вътре в мене като пламък възрастата сянка на ръката му. Моят татко няма възраст, както спомените нямат. Татко в дните ми забързани се опитва да замести мама. Той не казва колко ме обича и мълчи, мълчи на двора. Куртката доча ме облича, с кучето за мене си говори. Моят татко на прага не чака, но слага масата за двама. После дълго не заспива в мрака. Моят татко възраст няма. Каскетът му е прашен от сезоните, прещраква лявото му рамо, но той остава ням за болката. Чете любимите ми книги и пази стиховете ми в папка. Картата на стената му стига да попътува по света за кратко. Остарява татко всъщност. Тялото, сърцето му, краката. Но за мене няма възраст. Тихичко се гушвам в куртката му. Няма за къде да бързам. Реквием за мама. Едно сърце ти беше за доброто и лошото. Делеше ги поравно. На живота стиснала веслото, направляваше го все направо. Уст ни прехапвала здраво с лице, непроницаемо, кораво. Раздаваше се без остатък и продължаваше нататък. Усмивка рядко в очите виждах аз, в дните ми. Целуваше ме след като заспя. На всички бури устоя. Справедлива, жилва като трева. Успя да ме превърнеш в това, което днес съм, мамо.
И саможертва бе голяма за тебе всеки миг борба. Приела своята съдба на майчица, орлица, ти бе за мен в мрак искрица. Не ти го казвах често, мамо. Знам, отлитех от дома с плам. Дали прости ми ти, не знам. Болката от устрема не хаен, ала се моля където и да си. Да не сваляш от мене очи, да ме закрилиш и бдиш над мене. Нощем и най-вече денем, когато греша и се лутам в очакване и търся изход с очи разплакани. Обичам те просто. Прости ми, мамо. След тебе тишина остана само. Браво! Браво сте! Чудо! И ето, Статков събота стоим на Припек. А Смата ни говори как трудно е да се преборим, живота в тишината, в двора, глухарче, някакво в тревата сънува как ще полети, лястовичка пърха край стената, гнездо от сламчици лепи, цъфтят череши, розите са само стъбло, бодли, неистово желание. Но всъщност, заредната мами не се спомен на поем суханието й. Калинка малка път проправя на слънчев лъч встрани от мен и някак чудно ми е, че забравим за всичко друго в този ден. Мирише на пелин, жужат пчели, в лицето ми се блъска пеперуда, до рамото ми татко ми мълчи, утре е Великден, а днес е чудо. В сърцето ми, на двора, у дома, където всеки спомен се прибира, усещам цялата си светлина. Сега светът ми се побира в погледа на татко, в ръцете, с които гали младите филизи, пораствам в ръста на цвете. По челото вятърът ме близва и аз отново съм детето с кръчета боси, с бяла риза, което скътва мигове в сърцето си. Скъпи мои, никога досега не бях виждала стихотворение, което да е от едно изречение. Първо ще ви го покажа. Това е едно изречение. Можеш да кандидатстваш за рекордите на Гинес. Аз не съм срещала друго такова стихотворение, затова сега за финал ще ви го прочета. Есента е урок за напреднали, в забравянето на сезоните и законите за претеглянето на ръба на всяка склонност да забравяме за болката, от гледката по върховете и да си мислим, че сме колкото прешинки в очите на ветровете, да се завързваме на възел за лъчите на хапещото слънце и като парченца от пъзел да пренареждаме зрънце по зрънце, някакви мисли учудени, някакви полети в сън мимолетен, да завръщаме думи прокудени, които в далечното още светят. Есента е полет сред най-жълтото на отдавна изгубени комети, едва доловими в млечното присъствие на звезди и планети. Есента е предчувствие, закъсняло в душите на хвърчащите хора, в един образ събрал се пак в цяло, въпреки вселенската умора. Есента е писък в нищото, на празна къща зад зейнала врата и една тревога разнищена по ръба на страшна тишина, стръмно, изнервено дишане, електричество по пръстите на небето, което дописва ни и в огнени листопади покръствани. Това беше от мен. Благодаря за вниманието. А сега Георги Янев, редактор на книгата, Димка Кабаиванова
И Борислава, заповядайте, скъпи вие сте. Аз предлагам най-напред да каже думи Димка, тъй като аз каквото и да кажа, няма да ме чуете. Камерата ще го запише. Ако позволите да не ставам, позволяваме. Благодаря. Когато ми се обади Георги Янев и ми каза, че ме кани да представя Борислава Бонева, аз се зарадвах, но и в първия момент леко се притесних, защото не бях чела нищо от нея. Сега мога да кажа, че с голямо удоволствие ще прочета пред вас онова, което почувствах, когато прочетох стиховете на Борислава. Ще започна с това. Много ми харесаха стиховете на Борислава от първата стихосбирка «Късчета време». И няма как да не те завладее поезия, в която четеш, че тъмното е най-любовното събитие, а душата е лилаво. Поетичното изкуство на Борислава Бонева навлиза в дълбините на чувствата. То е истинско просветление сред сухите нотки на днешнотията ни. Стиховите ни отразяват, те означават. Хващат времето, което пада в обятията, за да превърне лирическата героиня в необятна. И слагат хаоса от стъпки и животи на колени. Борислава Бонева създава висока проба поезия. Тя респектира силно. Победила е силата на мрака с желанието да живее. През октомври очите ми са есенни. Заравям сърцето си в облак. В земята пускам корени. Ако се изгубя, да мога да се пренапиша в спомена. Стиховите ни събуждат чувства на състрадание. По-скоро зарежда със светлината, която се съблича бавно в олекналите ни тела и в душите. Те пробуждат нашата любов в бездуховното време, в което живеем. Докосната от ангел, поетесата улавя тишината на всяка нота и превръща сърцето в нотна тетрадка. И как да не си кажеш в тези препънати строфи, в които думите се заключват в уморено многоточие, има толкова много поетичност, която стига до най-съкровените дълбини на душата. А в нея музика сънят е композирал. Ето такива неща има в поезията на Борислава Бонева, родена от нейните сетива, от соления дъх, от спряната въгълчето на окото сълза, която нечувано мълчи в дъното на съществото й. Поетесата е в своя моноспектакъл, в който, когато се съмне, ароматът на дъжда замества очите й. Какво представлява поезията на Борислава Бонева? Трудно е да се каже, защото тя представлява всичко, което те връща към вървенето, кара ти да откриеш смисъла, за да се върнеш през света. И тогава пускаш връвчицата на сърцето си и отвързваш всички трепети, полети и възторзи от раз. И стигаш до извода, че не трябва да бързаш, защото ще откриеш връвчицата на мечтите си. Не случайно книгата е с заглавие «Късчета време». Стиховете се вглеждат в своята си логика и са в една непрекъсната игра с времето. Твърде силно въздействащо е желанието за прегръдка, която да превърне дори дишането в събитие. Поезията на Борислава минава през текущия живот, сърцато. Не си слага едно на ум, просто хваща големия смисъл и пуска обичта да изтопли шепите. Чрез стиховите си талантливата поетеса се прави такъв зашеметяващ автопортрет, експресивен и точен и същевременно толкова всеобхватен, че в него можем да разпознаем не само поета, но и себе си. И макар повдигната на пръсти към звездите, за да помоли всемилостивия вече да ни стори хора, а не човеци, в крехкостта на времето чупливо, душата й истинска и жива се прибира в голямото обичам.
Есента е урок за напреднали, когато една друга есен е полудяла от чакане. Лирическите нишки в къщата време са много, като напътствие, но без съвети. Думите са със свой нюанс, с особено значение, но без тънки намеци. Те са искрени, меки и безостатъчни. Понякога преливам от безкрайности, понякога съм само пулс и поглед. Това е показателно, че поетесата умее да се самонаблюдава и владее дарбата, недадена на всеки го, в ъгъла на допустимото се отклонение да се спомни коя е пораснала в ръста на цвете. Няма такъв занаят поет. Не можеш да усвоиш римите, както се научава занаята на обощаря, на дърводелеца. За истинската поезия се иска изумителен талант, какъвто открих у Борислава Бонева. И заради тази ясност, с която зарадва сърцето ми, сполайте, Борислава. Стиховете й влизат дълбоко в душата на онзи, който е поискал да ги види. Затова отново сполайте, Борислава. Анализите на това поетично явление, наречено Борислава Бонева, оставям на критиците. Аз като обикновен любител мога само да потвърдя факта, че Борислава е представител на високата поезия, до която се стига със собствен оригинален стил в резултат на поетическа ерудиция. За мен срещата с стиховете на Борислава е празник, подарен от насрещна душа. На добър час на първата е стихосбирка. Тя е новият конник, който препуска, за да влезе стабилно и необратимо в голямата поезия. На добър час и до новата книга. Георги Става. Благодаря. Искам да взема думата, защото има опасност да не ми я дадете. Аз няма да говоря за тази стихосбирка на Борислава, тъй като с тази стихосбирка аз живях месеци наред, без да познавам момичето. Мисля, че съм прав. Това е поетесата на Стара Загора от последните години. Нека я аплодираме. Не казвам най-добрата, а казвам, че тя е поетеса. В онази гмеш от бездария се появява едно момиче, което вие сами виждате. Тя мисли чрез поезията. Тя разсъждава чрез поезията. Ние можем да я критикуваме, аз лично ще я критикувам на четири очи, защото ми се искат и някои други неща. Но аз съм капитулирал пред нещо, което за първи път срещам в немалкия си вече и литературно-критически живот. Едно непознато момиче, което разговаря единствено и само с доброто. Дали ще го наречем Бог, дали ще го наречем ангел, няма никакво значение. Тя не познава Луцифер, тя не познава злото. Тя разкрива собствената си душевност единствено чрез прекрасното, което носи с себе си. Това е външната все пак страна. Ама обърнете внимание, особено по-прекрасния начин, по който любимата Диана представи нейната естетика.
Ами то няма никакво запъване. Ние, между другото, с нея се запъваме малко, но ние запъваме единствено физически, а духовно. И мисловно. И мисловно. Не. Значи, спирам за тази книга. Не искам повече да говоря за нея. Тя е минало за мен. Казвам го, защото в края на миналата седмица аз подписах редакторското си мнение за нейната втора книга, която до края на месеца ще излезе. И тук искам да благодарим и на един смел издател, Петър Желясков от Кота. Кота как беше? Или само Кот? Издателство Кот. Там има малко шуробаджанащина, както е удобно днес да се говори. Аз съм от Бял извор, тя работеше до вчера в Опан. Кмета на Опан ми е братовчет. А Петър Желясков, когато беше юноша бледен, се развиваше като литератор в Опан. Ей, вижте какви неща се завъртват, но много е важно, че до един всички подкрепихме без всякакво мислене Борислава. Искам да кажа само две думи за следващата й книга. Тези от вас, които слушаха по-внимателно, сигурно забелязаха, че имаше повторение поне 3-4 пъти в тези избрани стихове, все пак от Диана, в които се повтаряше стихът или думата многоточие. Това всъщност е оная недоизказаност на авторката, която само намеква за чувствата, за идеите си и ги оставя на нас, за да станем съавтори с онова, което тя иска да внуши и да разкрие пред нас. Искам обаче да ви кажа, че във втората книга, за която имам критична забележка, втората книга най-често срещащия се стих или дума е светлина. Птици. Покрай птици се появяват криле и полет. Появява се дъжд, но той винаги при нея е очистителен. Има много ангели в книгата й. Покрай ангелите се появяват и един сън, вятър, есен. Тази есен ме дразни, защото е рано за Борислава да разсъждава за есента, както аз бих разсъждавал. Но тя разсъждава по един прекрасен начин и за есента, която тя осмисля. Тоест искам да кажа, че в тази книга тя разкрива и още едно нещо като понятие, което много често се повтаря. Тишината. Тишината. Тишината ни казва всичко по някакъв си неен начин, ни казва тя, както един друг старозагорски поет и мой приятел, когато сме представили тука, Тилю Тилев, сега го водят на хакер, не пловдивски поет, но той си е наш зарадийски. Той има един стих: тишината всичко ще ви каже. Ето това е част от философията и на Борислава.
При нея няма помпозни думи. Вие сами виждате колко са обикновени нещата, за които тя твори, пее. Това са ежедневните неща. Това са къщата, живот, който живеем. Но тя го разказва по един ненси, на пръв поглед. Как да го кажа? Поне сме в къщата на Гео Милев, ще го кажа обратно на Гео Милев. Като импресия. Тя рисува. Стихът е една рисунка. Има много цветове, което подчерта и Диана. Не само с оценката си, но и с нейното емоционално изпълнение. Много са цветовете. Това са рисунки, импресионистични, които тя не дарява. Но това не е всичко. Зад тези импресионистични рисунки изведнъж се появява експресията, за която спомена Димка. И тази експресия всъщност е вече идеята, която иска да ни внуши. Но вижте как го прави. Не натръпчиво. Без да ни насилва. Тя се изповядва пред нас. Това е най-доброто, което може да се направи. И аз съм сигурен, че това момиче, което тази вечер го виждам, ако не бъркам за трети път. Да. Трети път да. Ли? Да. Виждам го за трети път. Няма никакво значение колко повече ще я виждам. Аз знае, че България вече има една сериозна поетеса и тя се казва Борислава Бонева. Очите си оставям да целуват всеки атом светлина в теб. Това е моят ангел-хранител за теб, съкровище. Всеки ден в твоя дом той да те обгрижва, прегрижда, зарежда, пази, в което съм сигурна. И понеже ние, за разлика от Георги, зачестихме в срещите и само чувахме прекрасния планинец да ни пише къде сте момичета, прегръщам ви, искам да ви кажа, че напреднахме в контактите с ангелите. Сега да обясня нещичко, което сигурно знаете, но ако случайно сте пропуснали, когато се движите по улицата и пред вас видите перо, което всъщност е от гълъб, да не мислите, че е от гълъб. Не, това са ангелските знаци от небето. На мен ми се случваше да вървя по уличката, да си пея и да се навеждам. А, перо от гълъб, навеждам се. Ха, перо от гълъб, пак се навеждам. Перо от гълъб, пак се навеждам. И в мума ми изниква мисълта да не би случайно да върви човек зад мен. Да не би да е мъж. И аз постоянно да се навеждам. Обръщам се, да, разбира се, върви мъж. И аз казвам, господине, аз събирам ангелски пера. И той казва, тези не бяха ли от гълъби? И аз казвам, те са си от гълъби, обаче на земята това са ангелски знаци. И той върви до мен и аз казвам, а, ето сега, това пък е пред вас. Той казва, направо си го вземам. Та така, от направо си го вземам с ангелските пера и ангелските знаци. Божидара, Борислава, простете, тя си е Божидар. Но Борислава кръсти новата си книга. Кажи сега, Георги, заглавието и ще прочетем две стихотворения от нея. Нека тя да каже нещо все пак. Разбира се, заповядай. Все пак не е по-добре, ще я разберете от мен. Не, другото забавно, което Георги ми разказва. Когато си пише ли и в един момент тя му изписва, аз не мога много добре да говоря. Георги казва, така ли? И аз казвам, о Боже, как някои си мислят, че не могат да говорят и това е дефект. А колко всичко друго е наред. Да, казвай. Да. Не ще ми позвоните да не ставам, защото пъгитеснявам. Благодаря на всички, които дойдоха тук. За мен
вашето песен ми е безценно, тъй като това е моят втори вече малък празник, но в душата ми той няма граници, няма ръбове, то е нещо, което е много светло в момента. И страшно много се радвам всички мои приятели, мои роднини, близки, познати са тук, за да уважат моята рожба, моята първа рожба. Бих искала да благодаря на господин Конев, който по някаква причина явно ангажиментите му не са позволили, но без него тази стихосбирка нямаше да има. Той ми протегна ръка в момент, в който ми беше най-необходимо и преспори ни, вярно, и първият път, но с Бога напред стихосбирката видя своето раждане. А в този смисъл искам да благодаря на издателство Кота, които бяха блестящи в съвместната ни работа, тъй като там все пак си е както от наша страна, така и от тях. Срока беше спазен, всичко беше прекрасно. Диана, твоите думи, знаеш, винаги са ме очаровани, но ти умееш по невероятен начин да представиш това, което идва от душата ми. Аз до сега не съм имала човек, който да улавя толкова много от същността ми в написаното и го представя по невероятен начин отново. Благодаря ти. И аз благодаря. Аз умея да те представя така, защото ти умееш. Да. Георги, без твоята опора и подкрепа не бих стигнала до тук. Знам, че ни предстои дълъг път и нещо, което искаме да си до мен. Да бъде. За разлика от тях, те са млади. Аз винаги ставам тук в този дом, защото знам, че тук е духът на Гео Милев и аз съм длъжен да стана прав. Сега ще кажа и няколко скверни думи, за да сложа катран малко. Извадил съм случайно три, ама ще ти дам две да прочетеш. Трите. Добре. Трите. Знам, че си алчна. Да, на това съм алчна, да. Така, на това съм много алчна. Скверната ми дума е докосната от ангел. Това е заглавието, което тя си избра. Аз за първата и книга и се скарах и избрахме по-доброто заглавие. Тук не посмях, защото лирическата героиня на Борислава наистина е докосната от ангел. Но като заглавие, това на мен, като литературен критик, ми звучи малко като оценка, нещо повече, като самооценка, което аз винаги ще възразя. Но, тъй като тя напълно отговаря на това, че е докосната от ангел, аз се примирявам. Все пак, ще ми се Диана да го прочете като заглавие по друг начин.
което ще бъде много по-добро. Но според мен, иначе ги оставям те да решават, според мен по-точно ще бъде докосване от ангел. И то е същото, но няма самооценка. И двете са прекрасни, но аз не мисля, че пък тук има някой, който да оспори това, че тя е докосната от ангел. Докосната от ангел. Парченце спомен се изнизва на сърцето сред пукнатините и светлината ме пронизва, изплаква болката ми скрита. Ангел тихо от небето слиза да се стопли в душата ми, а по бялата му риза чувам пулса силен на земята. Пада кестен в ръцете ми, пари ми от грапавата кожа. Много ниско е небето ми и не знам къде да сложа късчетата спомени от вчера и внезапно ми е невъзможно по цвета им да се изкатея. Тишината става гладка, а аз от думите тежа. От есента душата ми е по-нататък. Към нея с вятъра ще продължа. За порастването на душата. По спиралата на себе си пълзя семенце, едва усетило пръста и в окото на времето сълзя, без да си усещам възрастта. И аз така. Сезоните по мравишки ме дърпат нагоре все, навътре и в безкрая. Посоките от светлина изтръгват и в ръста ми се разпознават. Подреждат ребуса ми птици с криле целунали земята и със светулкови искрици бележат стъпките ми в тишината. В най-облите минути ме снишават, неумолимо връщат ме в живота и вените ми тънки ручейчета стават. Проплаква в мене сляпа нота, прораствам порив залетене, аз семенцето невръсно, а по спиралата на времето в светлина измервам ръста си. От душата по-нагоре. Как да ми бъде щастлива точно в 3 сутринта? Над мене луната е жива и с лице на жена. Звездите са толкова ярки и от всякога по-близо. Мракът ми е по мярка. Вятър при мене слиза и ми е хубаво в тишината по бялата му риза. Чувам пулса на земята и е всичко като в полет. И забравям всяка мисъл от душата по-нагоре. Щастието се усмихва. Не можем да постигнем усмихнато огледало, ако не го направим сами. Хайде, вие сте. Закривай. Да. Благословена вечер. Благодаря за всичко, което ни се случи. Това ще продължава. Силата на българската сила, на българския корен, ще продължава. Моите поздрави на Сорс. Обичам. Заповядайте, има фантастично. Много сме се постарали, искаме да бъдем. Скъпичка, просто съм очаквал. И да свети като нас. Благодаря. Да дойдеш. Да, да. Да. Много късмет ти желая. Здравей. Радвам се да хареса. Надявам се това да е старта към едно още по-голямо. Да, благодаря. Лиза просто днес ми каза, аз да може да се подготвя, обаче не е правда. Нямам нищо. Па и с спидно и... Thank you.
Аз съм била.